Много уиски? Да. Мога и фъстъчка. Малко. Ало! Как е, брато? Ало, сериозно ли? Аз си кеф. Виж сега, имам още 2 кг долу в мазата, човек. Тя водката може да ти каже нещо, но няма страшно. Влизай направо вътре и вземай 2 кг мара има човек. Праснете и нея. Да. Малко да топиш тук е. Сладка малко. Пак ли ти бе? Бате си пено да пия бе. Махай се отка. Бате, много съм жаден бе. Ти глух ли си? Молят се, Писе ли сметка имаш вече да ми даваш? От една седмица. Ще малко е, молят се, съжалим. Една седмица писе ли имаш да ми даваш бе? Съжалим е, малко. Не. Молят се. Ти знаеш? Виждаш ли го? И го гледай. Да. Така. Значи ти знаеш кой е той? Там. Той е мафиот. Един от най-големите боси от града. Има 100 проститутки негови само тук. А във Варна другите градове не ти кам какво става. Има 35 човека лична охрана. Утре им фърсли един шамар. Ако евентуално ми не те преби, ще давам 50 батка. Навлите си? 50. Да. Искам се да уши. Без пари, да? Без пари. Ай такъв бой ще едиш ти. Китаец такъв. Ангеле! Какво правиш, Ангеле? Какъв ангел, момче? Не мога да знаеш какво ще се, Ангеле. Какво ще се казваме? Какъв ангел е? Ай, че ви от тук маха им с глата, малко съм едно са днеска да изчаткаме тук на пълща да лепя за земята, Ай, изчезни ми от погледа, Ти си баси, бе. Ай, така. Ай, майка ти мастика, глава. Малко с топли. Скандила, Добре. С тебе? Какво придържи? Отиваш и още един. Обаче после. Чепка 2. Сега какво ще реши? Правим го бе! Защо ме задива? Баша може да се събира за Да, брат, да, Ангеле, намериш той, брат ми! Знаеш кога ми ме намериш? Всичките са видения! Всичките са видения, Какъв ангела съм, Гошо, отказа ти тук преди малко казах съм, Гошо, махни се от тук, ще изчапкаме. Може ли си, ангел, махни се от тук. Още ме, виж тук личната ми карта, бе. Ай, покажи, бе. Виж, Кало. Гошо, виж, Гошо. Извиняй. Гошо. Не се извиняй, брат. Виж, няма. Ай, не искам да се мяркаш под погледа ми. Бак ти хората, много искам с него пиш тук, бак ти града и бак ти хората, бе. Направо вече, ще ги изкъртя всичките, Направо, до гуша вече наркомани. Бак ти хората, бе. Тъпи, повярвай толкова да са тъпи, бе. Ей, 50 лева имаш да ми даваш 2 водки, аз ще фалирам от тебе, бе, пияница така. Умри, бе, пий, умри тук, бе. Мошеник такъв. Дай тук чашите. Дай тук чашите. Си бил удълга, а? Имаме едно правя за алкохола, голямо предложение с тебе.
Кажавам. Този път пак искам да отидеш, обаче колкото можеш по-силно да го фръсиш. И печелиш пастъци и една цяла бутилка водка. Цяла. Ама колкото можеш по-силно. Сега ще ядеш ти бой цигани такъв. Давай, брато, давай. Ангеле! Ей, навлезте до сега стоях да ги там на маста. Какъв ангел, Знаеш колко стана, бе? Гошо, Ай, си Гошо, бе, ангел си, бе. Гошо. 300 пъти ти казах, аз съм Гошо. О, майко, какви са тия хора тука, бе? Какви са тия животни, бе? Пълно с пияници и наркомани, бе. Ай, изчезни от тука, бе, човек. Казах ти 300 пъти, казвам се Гошо. Гошо. Не мога.